Пловдив ще го пустя, да. Били в къща някъде, да я знам. Кой стреснах се, че... Стреснах Ма се, ти че може да се имам отдолу. крипър. Да, Пипи. Много че си купал там, Пипи. Къща са. Го пусти. 10 seconds, and I'm close to the Коя ring. от двете е въпрос? Can you lift me up here? Here. Чакай. Той има отворена врата, най-вероятно се в едно дете от черна. Горе. The last ring. Да, там са. Познах ги. Видя го, не излезе нататък. На по-ляво тръгна. Да. Какво беше това? Вече Браво. за Домирица имаш ли деца? Пловдив е задължителен за посещения. Да. Аха, ей, бро. Те да ти кажа,